Двама футболисти не можаха да попречат на Ахмед Муса, не успяха да изчистят топката и той стигна първи до нея, пращайки я зад гърба на вратаря Зуд. ЦСКА Москва ПСВ Айндховен 1-0 и така и в двата матча от втора група вече има по едно попадение. Шампионска лига, само една победа в първите 5 мача от първите два кръга на групите в Шампионска лига за тимовете от Албиона. Сега центриране към Сейду Думбия, той стреля с глава в невероятен гол. Изключително попадение на Котдивоарския национал, който сякаш първоначално изглеждаше, че няма как да затрудни вратаря на ПСВ Зуд, тъй като се намираше, струва ми се, доста далеч от гол линията, но успя да придаде сила на своя изстрел с глава, насочвайки топката неспасяемо в вратата на Зуд. Центрирането бе на Марио Фернандес, асистенция за него и гол на сметката на Сейду Думбия, който вкарва първия си гол в Шампионска лига през настоящия сезон. Той има немалко попадения зад гърба си в най-престижния европейски клубен турнир. Седмици се наложи като домакин над Манчестър Юнайтед. Сега 3-0, само за по-малко от едно полувреме игра. Зоран Тошич, серия от финтове, хубаво двойно поддаване, фаулиране сърбина от вратаря Зуд, който ще получи и жълт картон. Припомням авторите на досегашните две попадения тук. Това са Ахмед Муса и Сейду Думбия. Разписали се съответно в 7-та и в 21-та минути. Чудесно отиграна ситуация от Тошич. Непредпазливо действие на Зуд. Закъсняла реакция на вратаря на ПСВ Айндховен. Сейду Думбия е за топката. Той се засилва и удар в левия ъгъл на вратата, пазена от Зуд, който пък се хвърли надясно. И ЦСКА Москва повежда с 3-0. Някакъв тотален срив трябва да настъпи в оставащото време в играта на Леонид Слуцки, за да могат футболистите на ПСВ да си тръгнат с точков актив от Русия. Прекрасно изпълнение на Котдивоарския национал, който можеше да направи 3-0 и веднага след като бе отвоил резултат. Изглежда се играе само на една врата от това, което ни показват като положения. Ахмед Муса е спънат. Виновникът е Ариас, който получава и жълт картон. Дали Муса или Думбия, кой от двамата ще застане зад топката при изпълнението? Няма две мнения по въпроса. Откровена дуспа. Думбия е за топката. Този път обаче лошо изпълнение на Котдивоарския национал. Никой обаче не му се сърди, тъй като ЦСКА Москва води с 3-0. Може би ето този човек не е доволен. Искаше още по-ефектно да реализира дуспата с шут в горния ляв ъгъл на вратата, пазена от Зуд. Малко надменно, като че ли подходи към ситуацията. Шута на Калиджури. ПСВ Айндховен до известна степен връща интригата на матча срещу ЦСКА Москва. 3-1 е там вече резултата след попадението, което ще видим след секунди. Добре отиграна ситуация. Асистенция на Махер и гол на Максим Лестиен, който направи пък две асистенции в първия матч срещу Манчестър Юнайтед, спечелен с 2-1. Няма засада на Махер. Закъсня Щенников да покрие на втора греда Максим Лестиен и на лице е фактът, че Акинфеев вече е допуснал поне един гол в последния. С втори гол във вратата на Акинфеев. Какво се случва с отбора на Леонид Слуцки, който изглеждаше сигурен победител на почивката? Адам Махер
Хубав финт на футболиста с номер 10. Той връща назад за Лестиен, който пък бележи втория си гол в матча. Невероятно развитие на двубоя на арена Химки. Двойната смяна в редиците на ЦСКА Москва е факт малко преди гола на Лестиен. Миланов се е появил в игра, което към момента им носи победата. Втори жълт картон има и в матча между ЦСКА Москва и ПСВ Айндховен. Червения картон е за играча с номер 4 Ариас, който направи дуспата в края на първото полувреме, която пък не бе реализирана от Сейду Думбия. Малко преди това от игра е излязъл автора на две попадения във вратата на ЦСКА Москва Лестиен.